Диана Георгиева е собственик на заведение с басейн в Русе. Откакто лятната градина е отворила, тя отчита огромен спад спрямо миналата година. Днес научи за намалянето на ДДС-то, но е със смесени чувства. Все още не мога да преценя, защото в момента работа няма нищо общо с предходни години. Може да имаш маси, като няма клиенти. Нищо не те облегчава по този начин. Но пак е по-добре от 20%. А изискванията за басейните са непосилни за изпълнение в такава ситуация. Разстоянието от 4 метра между чадарите се оказва нерентабилно. Поизчистили сме басейна, но не предприемаме изобщо пълнени, защото не знаем какво ще се случи и след това. Трябва да има медицинско лице, трябва да има спасител, човек, който да поддържа самия басейн. Отделно са разходи за дезинфектанти, за препарати за басейна. И ако имаме 20 човека като ползващи за басейн, просто няма да можем да издържим. Въпросният басейн от 5 години през лятото се ползва безвъзмездно от фондация Александър Русев. Там всеки ден се провежда рехабилитация за деца с увреждания. Миналата година имахме около 80 деца, които раздвижвахме тук. Тази година това, което виждаме с тия епидемии, няма на представа, но виждам, че нещата не са добре и самите условия, не знам дали ще тази година ще се отвори този басейн. Заведението е имало много резервации за балове и кръщенета, но всички те са отменени заради създалата се ситуация.